Здравейте, намираме се на щанда на Xiaomi на световното мобилно изложение в Барселона, където те представиха новата си Pro версия на електрическия скутер. Вече имаме вграден LED дисплей, показващ момента ни скорост, нивото на батерията, както и в кой от трите режима на каране сме. При еко режима максимална скорост е ограничена до 15 км в час при Drive 20, а спортният режим за сега е обявен като 6 пъти по-бързо скоростта на ходене и съдейки по анонса на M365 преди 2 години, това би следвало да се равнява на 30 км в час, въпреки надписа на корпуса на скутера, гласящ около 25 км в час. Вече е с 300 ватов мотор, може да измине 45 км с едно зареждане и е с 5 см по-дълъг и 4 см по-висок. Времето за зареждане е вече над 8 часа, но наличието на батерия с по-голям капацитет позволява да няма зареждане до 100% всеки път, като това ще увеличи значително циклите, съответно километрите, които ще изминем с нашия скутер, преди да се наложи да я сменим. Дисковата спирачка вече е с 120 мм диск вместо 110 мм и изглежда доста по-солидно. А ето и разликите между двата модела. Единственият въпрос, на който Xiaomi не успяха да ни отговорят, е колко точно ще бъде въртящия момент на електрическия мотор. Заслужава ли се да премина на Pro версията? Май да.